В света на супергероите, където всичко е мускули и лазери, изведнъж се появява един съвсем неочакван претендент – едно малко пекинесче. Днес ще разгледаме как Супер Чочко преобръща представата за това какво всъщност означава да си супер. Още от самото начало книгите ни насочват право към сърцевината на героя. Този цитат, той перфектно улавя основната идея. Истинският героизъм не се измерва с физическа сила, а с размера и смелостта на сърцето. И така, кой всъщност е носителят на това храбро сърце? Хайде да започнем от неговия свят, който на пръв поглед изглежда съвсем обикновен. На пръв поглед какво виждаме? Едно малко пухкаво пекинесче, което си живее със своята стопанка, мама Гери. Лесно е да се подлъжем, че е просто един очарователен домашен любимец, но зад тази игрива външност се скрие един наистина изключителен характер. Ето ги и елементите, които го изграждат като герой. Да, той е малък, да, игрив е, но истинската му същност се крие в комбинацията от остър ум, невероятна смелост пред лицето на опасността и, може би най-важното, огромното му сърце, което го тласка да помага на всички. Ето, точно това голямо сърце го кара да действа. Героизъм на Чочко не е самоцелен, той се задейства от съвсем реални проблеми и от дълбокото му чувство за емпатия. Нека да видим как се случва това на практика. Първата мисия, която ще разгледаме, идва от историята Супер Чочко и изгубеното детство. Проблемът е, бих казал, доста познат в наши дни. Деца, които са приковани към екраните и са забравили радостта от истинските живи игри. И какво е неговото решение? Той не стои да изнася лекции, нали? Не, той действа. Чочко активно организира приключения, строи снежни човеци, води децата на разходки в гората, учи ги да играят край реката. Така той, буквално, им връща изгубеното детство. Друг ключов тест за всеки герой, разбира се, е защитата на приятелите. В една от историите, заекът Белчо е заплашен от вълка Сивушко, една класическа ситуация, която изисква незабавна героична намеса. И ето тук е разковничето. Неговият подход. Супер Чочко не разчита на груба сила, не се хвърля в бой. Вместо това той и приятелите му Пуфи и Боно използват ума си, разработват план, с който да изплашат вълка и доказват, че хитростта и екипната работа са много по-силни от агресията. И това естествено ни води до въпроса за неговите суперсили. Какво всъщност прави Чочко супер? Отговорът е доста неочакван. Вижте само това сравнение. Просто е страхотно. От едната страна имаме всичко, което очакваме от един супергерой. Летене, суперсила, а от другата – арсеналът на Чочко. Хитрост, доброта, приятелство, смелост. Посланието е кристално ясно. Истинските суперсили са всъщност добродетели, достъпни за всеки. Нека се спрем за момент на една от тези сили – приятелството, защото Чочко почти никога не действа сам. Това е ключово. Той разчита на екип от верни другари, като Пуфи, Бони и Бенджи. Заедно те помагат на бездомни животни, организират почистване и защитават по-слабите. Силата им не е индивидуална, а се крие в тяхното единство. И светът на Чочко, той е огромен. Това ни показва, че възможности да бъдеш герой съществуват навсякъде, не само на някое далечно бойно поле. Тази карта на приключенията е страхотна, защото разкрива мащаба. Мисиите му се простират от познатата гора до собствения му дом, където дори чистенето е акт на помощ. И не спира до тук. Преминава и граници, намира изгубено куче чак в Албена и спасява коте в Майами. Подвизите му достигат дори космоса, макар и в сънищата му. Изводът е, че героизъмът е състояние на духа, не е географска локация. Добре, и след всичко това, какъв е крайният резултат? Какво всъщност е въздействието на този, нека си го кажем, малък герой? Нека видим как неговите на пръв поглед дребни дела създават едно голямо наследство. Всичко тръгва от тук, от едно мъничко пекинесче. Но вижте резултата. Той е огромен. Благодарение на неговите действия, животни са спасени, детството е върнато, природата е защитена, хармонията в общностите е възстановена. Той не просто решава проблеми,
Той вдъхновява всички около себе си да бъдат по-добри. И така целият разказ се затваря. Връщаме се към основното послание, формулирано директно в една от историите. Истинската сила, както се оказва, не е в мускулите, а в сърцето. Това е големият урок, който неговите приключения оставят. В крайна сметка, историите за Супер Чочко ни карат да се замислим. Може би да си герой не означава да имаш свръхестествени способности, а просто да притежаваш смелостта да направиш света около теб малко по-добро място. И това повдига един наистина важен въпрос. Какво всъщност означава да бъдеш герой днес?